Yes. Съюз. Добре. Това е кюцелус. Не, обърках я. Какво имаш в тази хубава кошница, Ница? Те Виждам, сами че ще имаш показват. стока, която тръгва да пълзи. Жива. Окей. Вай. Ще бъдеш ли така добра да обясниш на нашите последователи каква е тази стока? Това са малки градинки, които Добре. са за осиновяване. Окей. Това е Little Lilith. Малката Окей. Лилит. Мога ли ги пускам на земята? No. О, Връщай си ги обратно в кошницата. кюци Луси. Това е The Russian Blue. Ох, Добре, Кюси Луси. Азмора Бейб. Окей, много е сладък. Вай. То тук е Сойби Бой. Добре, аз съм украсница. Аз съм кръсти са всички други. Това е Sadie Lady. Сери Леди, какво означава? От Сатанинче. О, Боже. Sadie Lady. Ница мисля, че са много сладки. Помощ. И какво е посланието, което ще отправиш към твоите последователи? Към нашите последователи, по-точно. Тези 5 малки топчици, които пълзят по мене, са за осиновяване. Чака си да си намерят дом и да си намерят едно прекрасно семейство, което да ги обича и да поства с тях хиляди видеа и снимки. О, в тази връзка я кажи О. за нашите осиновители на предишните 2 котенца, които дадахме. Колко са щастливи? Много са щастливи, чак правят постове, колко ги обичат, колко TikTok много си ги клипчета. обожават. Да. Мгм. На едното клипче даже едната дама беше казала, че предпочита котката пред гаджето си. Не, тази слиза от някъде, където не трябва. Добре. И... Погледнете малко с импровизейшна. Тук не виждате ли, че съм малко... Окей. Чулима. Тогава заключаваме бързо видеото и казваме последни думи. Последни думи. Взимайте ги. Ай.